Здравейте, честит понеделник! Как ви тръгна пролетта? Видяхте ли Щъркел вече? И понеже наближава Международния ден на шегата, идиомът ни за днес е To pull someone's leg, т.е. да издърпаш кръка на някого, което означава да си направиш шегичка с някого или всъщност да го излъжеш и да го измамиш, но на майтап. Като, например, аз обяснявам как съм обядвала с Джордж Клуни, например, или с Том Джонс. И моята приятелка ми вика: "Окей, stop pulling my leg. You didn't have lunch with George Clooney." Или: "Стига се базикаш с мен, не си обядвала с Джордж Клуни." И толкова пък може и да съм обядвала, знае ли се. Иначе, 1 април се нарича April Fool's Day. And you have a beautiful day yourself. Goodbye for now.